Недоволните от ситуацията в Харман ли се събраха на входа на градската градина. Те започнаха и подписка, която ще бъде предадена на вицепремиера и министър на вътрешните работи Цветлин Йовчев. Протестираме срещу това, че няма ясна информация между гражданите в град Хармали, какво се случва в самия лагер и какво ще се случва занапред в самия лагер. От самата дезинформираност, която е между самите граждани се настройват срещу самите бежанци, което ще доведе в последствие до неща, които няма да бъдат много удачни за нашия град. Хората от Хармали разказват, че се страхуват да пускат децата си сами навън. Сред недоволните е и Нина Костова, която има дъщеря на година и половина. Тя разказва, че изпитала истински ужас, когато човек от пакистански произход взел момиченцето и в парка. Човека не знам как реши в следващия момент, стана от скамейката и я вдигна от земята. Следователно аз се стреснах, тя започна да пищи адски много. Просто идват, сядат на скамейката при тинейджърки, 14-15 годишни, които са, прегръщат ги, те се плашат децата и бягат. Закачат се с хората, сега не знаем, при тях може нормално, в тяхната страна обаче ние не го приемаме това за нормално. С викове българи и юнаци и вън от Харманли, протестиращите стигнаха до бежанския лагер, а в знак на добра воля подариха 500 мартеници на децата бежанци. Те бяха приети от един от лидерите в лагера Махмуд Халаф. Това има огромно значение за нашите деца. Ние го оценяваме и сме много благодарни за подаръка. Някои от бежанците обаче отвърнаха с обидни думи на английски. Харманлийци се заканиха, че ще продължат с протестите.